Добър ден. Господин премиер, макар и само за малко, няколко минути да изчистим българската тема и да върнем към европейските теми. Президентът Радев е коментирал по повод отхвърленото вето, че това е цинично, особено в контекста на 740 милиона лева, изхарчени по неясни механизми. Първият ми въпрос, моля ви за коментар, преди да тръгнете към София. И вторият, за използването на военно-транспортната авиация 2009-2012 година, изглежда, че тема съмнение дали е използвана по целесообразно. Благодаря ви. Военно-транспортната авиация, която сме накупили само хеликоптери, транспортни, 12 кугъра, 3 спартана и какво ли на още. Искам да се вкарвам в тази тема, защото Конституцията ясно е казала. Правителството носи своето това, което прави правителството, е политически решения, които сме взели. И има съответно своите приоритети, които изпълнява. Ясно разписани, казани, с които сме спечелили избори. Не съм съгласен, поне от това, което лекарите са ми говорили за лекарствата. Един професор Гайдарски го слушах онзи ден, който беше министър на БСП. Много често и ги извиках и всички считат, че именно там е лобизма в тези нови лекарства. И приложиха румънския модел. А той е 6 години мораториум. Значи в една посока румънския модел, в друга посока румънския модел не е грешен. И въпреки всичко. Майно, винаги съм бил човек, който е диалогичен. Защото толкова важни неща се случват в Европа, толкова добре строи страната. И не виждам никакво основание това да се говори в България. Съм готов веднага да преразгледам, ако трябва и след среща с Радев, и мораториума за лекарствата. И ако в една трета в Европейския съюз дадено лекарство се употребява, в една трета само от държавите, да го пуснем и ние на пазара. Защото, извинявайте, майка ми, Бог да го прости, умря от рак. И ние за сестра ми си продавахме каквото имахме тогава, за да купуваме по 8 хиляди долара молекула. Някакво свръхново лекарство. И на втората седмица жената си умря. Не искам да си играят със страховете на хората. Все пак ние сме прогнозируемо правителство, нация, ако щете, мисля, далече над средното интелигентни хора. Щом в Германия, в Румъния, в развитите страни това е така, пак казвам, ето, една трета от 28-те страни, ако го има дадено лекарство, го платим веднага. Само в една трета. Не считам, че другите държави са лобисти или такива гадове, каквито искат да ни изкарат нас. Просто грижа за хората. Аз съм потърпеш от това. Толкова много хора имаме в партия. Така че не е човешко така да се говори. Но заради добрия тон. Ето една трета ще го вкараме пак в парламента, ще го решим. Не е нещо, що така се тълкува, че видите ли, може човек да загине от тази работа. Ако това лекарство го има в една трета от държавите по Европейския съюз, да го купим и ние. Днес тона загрубя и госпожа Корнелия Нинова заради водата ви иска отново оставката с доста такива силни думи. Въобще не обръщам внимание. Само преди няколко месеца им дадохме властта. Те се оплашиха дори министър да сложат. Имаше избори, демократични, ясни, точни, със служебно правителство на президента Радев тогава, изцяло доминирано от тях. И ние ги победихме и направихме правителство. На всеки 6 месеца, като някой не му харесва нещо, ще правим избори. И вече тя алтернативата е ясна. ДПС и БСП. Колко ще изтрае? Колко време и точно в председателството? Затова ли полагам този труд не само за България, ми за Балканите да стане? Сега имахме среща с канцлера Меркел, с Жан-Клод Юнкер и колегата Ципрас. Изключително ангажирани са да продължат да дават пари, техника, каквото искаме, да продължим така добре, особено България беше отличена, границата с Турция. Дори говорим сега да се направи по време на нашето председателство една среща на върха, включително и с Турция. В рамките, но се разбрахме шерпите, както ги наричат тук, или експертите в България, да поработят по тази тема. Сиреч, ние си носиме нашата отговорност и носиме добре.
Вие днес вече сте в ролята на човек, който лобира здраво за приоритета на нашето председателство, със срещите, които имахте днес. Естествено. И дори ако щете за финансово-икономическия съюз, понеже някой пита, в речта си Жан-Клод Юнкер даде България за пример за финансовото и състояние. А шефа на ЕЦБ, Драги, каза, България постигнала впечатляващ, точната дума, резултат. И на фона на всичко това, да излезат едни хора, които най-малкото имат дори морала да го правят и да го говорят. Но не е честно. А имате предвид среща на върха с Турция, различна от балканската среща на върха? Нека да го сложили сме темата, ще поработят Европейската комисия, лидерите, ние като домакини, съответно с нашите съседи. Кой предложи участие на Турция? Моля? Кой предложи участие на Турция? Аз. Ваша идеята? Моя идеята и на колегата Ципрас. Защото след посещението той снощи така беше и доста тревожен. И благодари на България за реакцията за Лозанския договор. Но всички са наясно, че споразумението с Турция и опазването на българо-гръцко-турската граница и екваторията на Черно море, както и отдолу островите на Гърция, трябва и може да стане само с спазване на споразумението. А едно е да го поемеш на ръководството на Турция само пред България или само пред Гърция, друго е да информация за Европейската комисия и то на наша територия, така че считам, че само ще е добре. Освен това, влиянието, което имат на Балканите също, било добре да се впрегне в градивен план, а не в деструктивен. Може два въпроса. Има ли вярно на това, че има доклад от Frontex, че през българска граница минава голямо количество нелегални мигранти? Не, категорично. И второ... И няма да има такъв... Сега аз разбирам, че тук някой се опитал да злослови, но канцера и разликата между България и Гърция е изключително в по-доброто опазване на граница. Така че на Frontex няма как да дойде. Вчера преди да тръгнах, лично разговарях с немските офицери, които са в България, да видят откъде е дошъл пак този компромат срещу държавата. Защото ясно е, че БСП и ДПС не могат да... И аз тук истински се надявам почетният председател на ДПС господин Доган, който в интервютата много често говори, нали, че държавата е над всичко. Малко да говори с тяхната партия, защото така както върват, ясно е, че искат провал на председателството. Нали сами разбирате, че толкова усилия положих да ги докарам всичките за Западните Балкани май месец, представете си служебен премиер или нещо подобно да води разговорите. Абсурд! Провал на всичко! И те искат действително да дърпнат държавата за тези 6 месеца, да се провалиме. Това са го правили всички, но и тази народна поговорка, че за българския казан фада никога не се слагат охранители, защото ние сами се дърпаме да сме си в казана с катрана. Това е типично проява в дните, когато Европейската комисия, Европейския парламент, тогава точно да се избере вод за недоверие. Може да е целият декември. Може да е след това. Само вижте как са подбрали датите. И това ли са добронамерената опозиция? Това ли е градивната опозиция, която искала ние да се представим добре в Европа? Те умират да свалят всичко и да се сринеме. Това им е целта. И в руините те да се опитват отново да крадат така, както беше през целия период. Орешарски и подобно. Но ще се съпротивяваме този път много. Естонския премиер какво ви... Оле? Върнете се. Понякога ви обвиняват, че сте говорил на Ердоган, на какво отговарят на обвинения? Мисъл, кой го е казал такова нещо? Ми казват го, има го. Не, никъде не съм го чул. Напротив, всички... Ходите при Ердоган, така след това идвате на срещи на върха, поставяте въпроси, в които интересите на Турция са засегнати. Той има логика. Просто не знам какви са и контактите. Аз знам какво говори Юнкер, Меркел, Макрон, Ципрас, тъй като от такава среща идваме. Всички са категорични, че трябва да запазиме моста с Турция, защото тези милиони бежанци, които са там, ще влезат през Гърция и България. И всички ме толерират, и мен, и Ципрас. Кой се разсърди на Ципрас, че Ердоган беше там, ако е вярна вашата логика? Той беше в Атина само при няколко дена, на официално държавно посещение. Аз не знам какво искате. Просто... Естонския
ви колега. Днес ви връчи, така да се каже, щафетата. Вие се видяхте, прехвърлихте се, срещнахте се. Какъв Европейски съюз ви предлага, ви предава в ръце? Естония се справи добре, Юрий се справи добре, особено в тези сфери за киберсигурността, дигиталния пазар. Много неща направиха. И може да сме в отлични отношения. Неговия екип ще продължи да работи с български екип, както и след това с австрийския, за да може председателството и на България, и на Австрия, и всичко това, което от Естония вървеше, да бъде предадено като портфолио и доразвито, защото много от нещата трябва да се решат ни до март, ни до юни, си речи да не се прекъсне процеса. Има ли горещи картофи, които не трябва да поемем според вас? Така ще ни спокрите ли? Темата Брексит много сложна, усложнява се с гласуванията в британския парламент. Аз тайно се надявам, че един ден Британия ще се върне в Европейския съюз след всичките мъки, които обаче ще изживееме до тогава и те и ние. Миграцията не може да се постигне консенсус между едните и другите държави. И всичко това ще е кохезионната политика, финансовия. Днеска за първи път имахме срещи и държавите, които не сме в еврозоната. Си говорихме за финансовия и съюз, но мисля, че следващото вече е пак без нас. Заседание. Може ли да кажете една новина, която излезе, че няма споразумение за общи министър на финансите в еврозоната? Ми първо искат колегите от еврозоната, си говорят сами. И това са детайли, дали ще има общ министър или няма да има. Политически са темите, които трябва да се решат между еврозоната и държавите кандидат членки. Моля? Ами, примерно, има държави, които настояват всяка една от държавите да може сама да си поеме риска. Както е България, например. Ние имаме фискален резерв, имаме златен резерв, имаме нисък дефицит, нулев, имаме един от най-ниските държавни дългове, които тази година ще го свалим още. И огромни спестяване на фирми и граждани в банките, в частния сектор. С една дума, ние можем сами и не представляваме риск. Имаме валутен борд, там трябваше да почна курс на евро и лев твърд. Така че и да стане проблем в България, и затова казвам, тестовете минаха на банките, проблем финансов, държавата може да си го отрегулира сама. И не представлява риск за другите държави в Европейския съюз. Единственото, което мога да кажа, че с колегата Драги сме се разбрали експертите, гуверньора на Бенебанка, финансовия министър, експертите да работят по тази тема без да има никакви коментари, защото това влияе на много други неща. А говорихте ли за този предприсъединителен инструмент, който Юнкер обеща на държавите, които искат да влязат в еврозоната? Евентуално и финансова подкрепа? Много неща се говориха, много малко заключения се приеха. И мисля, че затова е важно в следващите месеци. България сега е на върха си в контактите и отношенията, които имаме с колегите. Някак шанс има да се възползваме от него. Изразихте ли вие или ваши колеги от страните от Източна Европа известни опасения, че се дига, може да се вдигне летвата и влизането в еврозоната да стане по-трудно, като се променят правилата? Ние сме да има максимално строги критерии. Защото ние ще влеземе в еврозоната и това означава, че ако някой закъса, ще вадим от нашите пари да им помагаме. Затова ние искаме много твърд критерий. Говори се за критерии жизнено равнище, там да сме много силни. Ами, ако караме на 6 месеца избори, никога няма да има жизнено равнище, защото по 50 милиона, по 50 милиона за избори, абсолютна нестабилност, как ще стане това? То за жизнено равнище трябва милиарди. Еми, трябват милиарди и прираст над 4%. Аз залагам, че ако правителството продължи, ще изкараме до година, ще отидем близо 5, нещата ще се подобрят. Така че призовавам колегите и в президентството, и колегите от БСП и ДПС,
да проявят за тези 6 месеца специално и малко разум. Имаме редки шанса. След това може да си покажем българския характер по най-добрия начин. Но сега разбирам ви, че ни е приятно, зависта е голяма. Зависта е голяма, но да се опитаме поне за 6 месеца да сме малко българи. И в техно лице.